Тялото ти е визитката. Спри да се оправдаваш. Продължавам да чувам голяма работа, че си здрав, какво толкова. Няма съм си друга работа, що съм ходил да вдигам някакви железа. Първо, не говори с пълна уста и второ, слушай какво ще ти кажа. Тялото ти е първото нещо, което някой вижда в теб и единственото нещо, което можеш да промениш. Като сме грозни, сме си грозни и с 1000 операции това си остава така. Но тялото е нещото, което може да подобрим. Развитата мускулатура допринася както за външния вид, така и за здравето и психиката ни по безброй начини. Затова съм избрал културизмът. Спор с много позитиви в тази насока. Добре изглеждащо тяло е бонуса за положените усилия, които виждат хората в мен. Грижейки се за тялото ми позволява да си бера плодовете на труда, като просто се разхождам по пътя. Разбирай, първото нещо, което хората виждат в мен, не е колко пари имам, колко съм интелигентен и така нататък. Естествено, че тези неща не трябва да останат пренебрегнати, но без добрата визия, в повечето случаи дори не се стига до там от срещната страна да има интереса да разбере повече за теб. С повечето хора, с които се разминаваме по пътя, така или иначе нищо друго не се случва. Но изглеждайки добре, поне си гарантираме, че няма да сме вечно в сянка и ще бъдем забелязвани където и да сме. Да виждаш жадния поглед втренчен в теб е чувство, което някои индивиди никога няма да изпитат. Отношението на хората към нас е провокирано от първоначалното впечатление, което правим. Всеки един миг остава траен отпечатък и ни носи наслада. Да усещаш цялото внимание насочено към теб действа много стимулиращо. За разлика от това се чувстваме незабелязани. Когато изглеждаш зле, обаче картинката се обръща на 180 градуса. Всеки един пряк и непряк контакт с поддържан човек във форма води до омраза. Освен всички негативи, които има изоставилия се, добавяме емоционалната щета, причинена от ниската самооценка. Това пък води до тежки комплекси, които изкривяват реалността и човек започва да живее в заблуда, мислейки си, че най-важното било да имаш пари, яхта и други материални неща. Да, но те нито имат пари, нито нещо друго. За яхта пък да не говорим. На всичкото отгоре изглеждат покъртително. Взели са най-лошото и от двата свята. Завиждайки плюят по хората, положили труд за да изпъкнат с нещо хубаво, стоварвайки цялата си омраза, също както една жена мрънка и пръска от рола, като види друга наточена мацка. И ако не си съгласен с мене, знаеш ли кога за последно някой е разглеждал с интерес снимки на някой дебелак? Ами никога! Каквото отвън в повече случаи е отвътре. И ако отвътре си изгнил, тогава вече спасение няма.